Да, ВЪЗРАЖДАНЕ е заплаха, точно така, но заплаха за националните предатели, чуждите агенти, корумпираните компрадори и виновниците за системно извършването в продължение на десетилетия заличаване и деградиране на българската държава, целящо да превърне българският народ, един от най-старите народи в света, в аморфна маса без национално самосъзнание, годен само да бъде донор на своите господари извън страната.